Скъпи клиенти, представям ви мотокар Nissan, товароподемност 2 тона, 2000 кг, напълно обслужен, рециклиран, нова сериалка, сменени масла, филтри, свиличен изравнител, мести вилиците наляво надясно. Ето, наляво надясно. Дигане, пускане, всичко работи. Това е дигане оборот в момента, без газ да се подава. Много добро техническо състояние, цена 15 500, включено ДДС, транспорт безплатен. Прекрасна машина, без електроника, без компютри. Ето го мотора. Мърка, мърка. Да. Чист карбуратор. Това е.